Каква е разликата между България, в частност Пловдив, и кой да е град в Великобритания? От потребителска гледна точка няма никаква прилика. Ако живееш на острова и имаш съмнение, че сметката ти за ток е надписана, подаваш жалба в съответната институция. Въпросната сума, обект на спор, не се заплаща, докато тече разследването. В България първо трябва да платиш задължението и чак след това можеш да се жалваш. Оплакването от институциите обикновено е живо ходене по мъките и може би за това, въпреки високите си сметки за ток, хората ги плащат. Малцина са тези, които смятат да се обърнат към съда. Аз не мога да я обжалвам, ако не я платя. И сега в този случай аз искам да я платя, за да може да бъде като съдебен документ. Тъй като мисля да съдя EVN за няколко неща. Първо, не са ми платили кабелите и таблото, което е в... Тоест, те трябва да платят всичко до електромер. Не са ми ги платили. Карат ме да плащам такса, нали, преносима мрежа и така нататък. От друга страна, не може тяхна собственост електромер, аз когато искам да бъде проверена дали е точна или не, да си плащам, когато те трябва да платят. И те трябва да ми платят не ако, а при всички случаи. Дадоха възможност за разсрочено плащане. Вие ще се възползвате ли? Не, аз се платих цялата.